с ония аркипа. Никой друг, всички излизат, бе, човек. А она видата, старата е точно е така конструирана. Това е крадена явно от някъде. То седник? Седника е супер. Нали? Тента, екстра бежу. Висока, удобна. Да, няма се навеждаш. Къмо да станеш. Можеш прав да стоиш по тази. Правата е удобно се стоиш спокойно. Ми да я взимам, а? Правилно бе. Спорът е с лодка. Какъв е вашето излъчване? И гати кеф. За теглянето по пътя няма да имаш проблем. За пътя знам, аз единствено за брега мисля. За брега. Не знам. В смисъл такъв, че... Значи, полицарът задължително трябва да е люлка отзад. За такава. Как люлка? Е тази люлка, разбираш. Това да ти е свободно. Да. Защото я качваш на много ниска вода и много лесно. Само да легне носа отпред и почваш да се я дигаш следе. Това. Честито.